Здравейте, казвам се Ави Газиева и сме с доктор Капитанов на курс, организиран от фирма Априори за водене на хирургични водачи при имплантиране. Курс мога да кажа с няколко думи, че е изключително полезен за нас, защото ние основно работиме имплантология, но без водачи. Решихме, че ще бъде много полезен за нас и затова сме тук. Мога да кажа, че курсът е изключително добре организиран от фирмата. Всичко е на много високо ниво. Информацията, която получихме, е много полезна за нас и за нашата клиника. И със сигурност ще направи работата ни много по-лесна и по-приятна. Курсът е воден от доктор Иво Април. За него мога да кажа, че е изключителен човек. Много добре е подготвил информацията, която да ни предаде. Много е внимателен, обяснява, повтаря и просто нямам думи. Изключително доволни сме от курса.